Слушайте днес пред вас играчка за строители и електротехници, т.е. Канавкострук. Канавкостругът, както вероятно повечето от вас знаят, служи за прецизно и ефективно създаване на канали в бетон и други строителни материали. По време на работа канавкостругът се управлява от потребителя, който контролира движенията на инструмента и го насочва в съответствие с нуждите. Канавкостругите се използват широко в строителството и в други области, където е необходимо прецизно рязане на различни материали. Този модел на марката Gecko е оборудван с двигател с мощност 1700 вата, което осигурява достатъчна мощност за рязане на бетон. Благодарение на високата скорост на въртене на двигателя, която е цели 4000 оборота в минута, инструментът е ефективен в процеса на канавкостругване. Устройството си е пригодено за монтиране на два диамантени диска с размери 150 и 19-22-2. Дисковете, работещи едновременно, позволяват по-бързо и по-ефективно създаване на канали в сравнение с инструментите с един диск. Благодарение на това, работата на по-големи повърхности може да бъде извършена значително по-бързо. Освен това, двата остриета позволяват получаването на паралелни канали с постоянна ширина, което е важно в случай на проекти, изискващи прецизност. Най-важните параметри на рязането са ширината и дълбочината. Този канавкострук позволява създаването на канали с ширина 14, 19 и 22 метра, докато диапазоните на дълбочината са от 10 до 40 метра. Благодарение на регулирането на дълбочината, можете да избегнете прекалено дълбоки резки, които биха могли да повредят структурните елементи на бетона или други елементи, намиращи се под повърхността на бетона, като проводници или тръби. В инструмента разполага с вграден лазерен индикатор, който позволява по-добър контрол на движението по време на извършваните работи. Това предотвратява ненужните корекции и повторно рязане, което може да бъде скъпо и времеемко. Това е наистина полезно решение, особено за хора, които нямат голям опит в този вид работа. Приставката за прахосмукачка позволява свързването на индустриална прахосмукачка или специализирано устройство за всмукване на прах директно от канавкоструга. Това позволява ефективно и незабавно премахване на образуващия се прах по време на работа. Намаляването на праха. Благодарение на прахосмукачката означава, че операторът не трябва да прекъсва работата, за да почисти работната зона. Надяваме се, че и този път сме разсеяли вашите съмнения. Ако не, питайте в коментарите. До скоро в следващите материали.